Здравейте, хора! Днес мисля да играем някаква разнообразна игра. А това е за момчета. Не казвам, че само за момчета, просто на момичетата няма да им хареса, защото на момичетата няма да им хареса, защото е на FIFA. И както знаете, FIFA са доста така мъжка игра, така да кажа. Абе, знаете, и като да ви покажа отбора ми, тази игра съм играл доста време. Ето ми го отбора. 132, не е нещо супер лао, ако натиснем така става 130. Да, така беше значи. Ще изиграм един матч. Видеото ще се е кратко. Мисля да кажа едно шортс след това видео за едно нещо. Сега няма да издавам. Защото някой ще каже: ти просто или искаме да ни е по-интересно, защото знам, че има много такива хора. В смисъл, сега не се оправдавам да няма хейт коментари. Просто искам да се абонирате с камбанката и да праснете лайк бутона. Искам да напишете един много як коментар под това видео. Ще се опитам да прочета всички коментари от вашите коментари. И не знам дали вече имам изобщо един абонат. Един приятел. Знаете ли колко абоната има? Защото, знаете, не снимам аз снимам буквално от няколко дни. От няколко дни снимам, докато един приятел снима от 5 месеца, има само 13 абоната, което пак е добре, защото искат да гледат Анди Студио, такива хора. А не, примерно, сега ти пусна, какво искаш да гледаш? Мистер Бист или футбол? За феновете на Мистер Бист. Те не знаят какво е футбол, разбираш ли? И заради това ви говоря за... В България няма толкова много известни ютубери. Примерно, известните, които аз знам, са IDBG, Slowy The Clashers, Анди Студио и Мъчи и Лисица. Това са, които знам и са известни. И Бате Сандев и Иван Петър. Това са според мен и TikTok сериала Русалки. Това са. Примерно, кажете ми някой друг български. Между другото, ако ви кефи, искам да напишете, искам втора част. В смисъл, втора матч. Защото днес да играм първи матч. Ето, сега примерно имаше засада и ми отмениха гола. Не знам каква е тази малка, ама няма гол. Сега ще свърши и по времето. По времето няма размяна, защото, както знаете, сме на телефон, не сме примерно на GoPro-та, като караме кола. Между другото, едно GoPro струва доста пари. Ние с един приятел искаме да снимаме как караме колела. Който от дружба, мисля, че знае езерото, в смисъл до четвърто училище, който не го знае. Сори, но мисля, че няма много хора, които знаят дружба. Ако не знаете, да кажа, в София, не е примерно в Ботевград.
схващате идеята в София, някъде другаде. Вкарахме, според мен това е супер нормално, защото неговият отбор е 2 пъти по-слаб от моя според мен. Какво? Сега ще бия напред. Когато момичета харесват FIFA, не съм казал примерно само за момчета, иначе ще пребия цялото ви семейство. Може да го гледате момичета, просто няма да ви изкефи видеото. Аз гледам някакви игри, които стават и за момчета, и за момичета. Примерно да взема някоя женска игра и да играе после мъжика или и за двата пола да става. Да знам същото, само малко тъпо, примерно, само за момчетата да се гледа, а момичетата просто да не гледат видеята ми. Знаете и там сме с тези неща. Мисля, че схващате идеята. Но мисля да приключа това видео тук. Чао!